Алло. Сандър, нека Минекс маркет има локадър си много. Да, да. Го държим ли те? Да. Да. Колобира ли зарвата ни? Па, сега ще го викнам аз утре за утре, мислам нека закажа в Сони в Состанок. Еднаш ги имам на Состанок, но утре още еднаш ще ги викнам. Ще ги викнам сите и че посебно, че он е малце настрана, между това мислам дека навива за нас. Ама не навива да му кажа на вратен да гласи за нас? Не, не, абсолютно, абсолютно. Ние имаме ни некои, преко него имаме вработено неколко.